Френската легенда Зинедин Зидан може скоро да се върне в Реал Мадрид, съобщава испански медии. Зета идеен и аридзиари есеярей аурил Мадрид кан енинг да пиенити айсиайоуенес тиемуайоу видзеи 5МК, DFNSACNTRAL 26 март 2023 година. Според DFNSA Central Zeta и Zeto е отправил две искания към ръководството на Кингс за завръщането си. Зидан иска специалистът по кондициониране Грегори Дюсън в своя треньорски отбор. Друго изискване на ментора е да държи халфа Еден Азар в отбора. 50-годишният французин води отбора на Мадрид от 2016 до 2018 година и от 2019 до 2021 година. Заедно с Реал Зидан той спечели три поредни първенства. Името му е свързано с различни клубове, включително Ювентус, ПСГ и националния отбор на Бразилия.